Здравейте, YouTube, аз съм Ники Бонев и току-що разбрах, че без да искам съм пуснал на ботове, а не на хора. И това ми е последната игра за вечерта, така че забравих снимам миналите игри и ще бъде ботове. Ще е малко забавно, ще тепам като ненормален. Не, тепам като ненормален, защото това ми е First Game Israel. От друг акаунт съм. И шиба е Т, П, О, З, А, вас. Но за мен ще е шанс за пентакил. При всеки шанс ще добавя допълнителен материал към видеото. Нов клип. Ако направя пентакил на ботове, често правя пентите и че. Но все пак сега ще му разгледам атаките. Ясно. А, не, аз съм си мидъл. Не, аз не съм мид. Аз съм соло бот. Мид. Ай, соло бот. Ще бъда сам. Имам една техника при ботовете. А не, зет, махай са. Ту мид or tree топ соло. Атай. Разкарах го. Яко. Колко набих? Не съм оцелил. Ела. Ела бе. Ела бе. Аре бе. Мраза малко мана хънгъри. Не, това мисля, че не е мана хънгър. Ето ми техниката. Лесен кил. И онзи ще би трябвало да беше дабъл кил, но то се избега. Ще мога фарма да съм дигнал левел. Това е моята техника и после си правя на нищо. Няма смисъл ги мама. Точно се е рекалнал! Омага, не съм го целил. Не го оцелих, не съм го целил. Аз един път му гледах атаките на Израел, мисля, че това минава през всички. Да. Окей, Израел е готин. Това мисля, че беше някакъв странен телепорт. И що да е странен? Не, това не знам какво. Не бие демидж. Това не биеше демидж, яко прави. Бия някакъв демидж. Не, или нещо за пасива. Да. Не бе, зец. Фък. Ай. I hate you. No. Fuck you. Аре, ще го оставам да ги намаля. Да. Яко. Не! Добре, аз го бих. Но чакай, се опитам и етос. Вече имам две убийства. Фък, сестра ми е тук. То билит или е? Не. Статик шиф. Аз на всички... Знам, че билда ми е грешен. Може да не е грешен. Мисля, че билда... Не знам билда. Но на всички алекерта си билдам един същ билд. Без да знам какъв е. Статик шиф, рон, шорикен, да.
И Трендърмер вече убива с сила. Аре бе, Зет! Чакай. Не! Аз къде върва? Лоп! Лопа, гагнам стаял! Трябваше флашно, иначе нямаше го убия. Какъв телепорт, аз сама да кери бе, гух! Аз сама да кери бе! Смотан! Научи се да играеш лига и тогава ми викай нуб. Репорт. Не се направи. Няма мана. Ох, много ме размана хангари. Не съм сигурна дали това е мана хангар. Не се точно... карай. Аре. Аре. I add the carry. I kill and I must feed the meat. Z attack. Аре бе, Z, атакувай ги, само аз ли ще играя? Също аз исках соло, той си тук и ще иска да късътва. Аз, уе! Аре, един кил ще го приема. What? Ела бе. Иначе са, ако имах ултимейт. Да му майката. Z къса. I kill them. Add the carry. Nope. No time to waste. Do you know the word? Add the carry. Who needs a map? Явно не. Чакай. Та атака е много готина. Ева сега той ще убие. И си използва ултимейт за убие. Къде си, бе? Ела бе, Лад Георги. Късо е! Нубар! Как трябва да се килинг спрюе? Аз имам! Репорт! Rampage. Over here. Killing spree. Окей, хора, мисля. Какво мисля? Мисля това да е клипа. Искам си видео ултимейта. Окей. И
да, видях си ултимейта, взех статик шила и аре, чао до следващия епизод.